Здравейте, приятели! Бих искал да ви покажа днес моят завършен проект на инструментална количка Hazet 166N. Коства ми доста време, усилия, труд и средства съответно да достигне да изглежда по този начин. Буквално е реставрирана с много любов, много желание и всеки един детайл е свален, почистен, евентуално полиран и поставен отново. Бих могъл да ви покажа ето тук как е положен праховия слой, колко добре е положен праховия слой, колко добре изглежда, уплътненията колко свежи изглеждат, съответно емблеми, колела. Да не забравяме, че тази количка е от Западна Германия и е в по-ограничена серия, т.е. все още докато е имало Източна и Западна Германия. Не са направени кой знае колко много, вече са на изчезване. Този екземпляр беше в що горе добро състояние за годините си. Може би годините му са около 40. Беше в много добро състояние, което пък ми даде една добра база да свърша добра работа за нея. Съответно, положихме прахов слой, който пък от гледна точка на здравина и дълготрайност е по-устойчив, отколкото, примерно, боята, която е използвана тогава. Тъй като тази боя е устойчива на надраспане, на ултравиолетови лъчи и така нататък. Тази количка е измислена от Hazet преди много години. По спомен беше 63-та година измислена. Все още е много желана, тъй като се намира много рядко, много е компактна. Т.е. тази количка се събира и става колкото един кувър. Сега ще ви демонстрирам как се сгъва. Вече може да причупим тези работи. И тя става толкова компактна, колкото я виждате. Има заключващ се механизъм, който когато е затворена, бихме могли да штракнем, да прикараме катенарче тук и да не можем да я дигнем, съответно не може да се отвори. И така. Ето ще я разпърим отдолу. Ставиваме тези винтове, които е изработени от някакъв вид бакелит или текстурит. Материалът е такъв. Стягаме тези гайки. По този начин тук имаме и щифти, които се блокират и не можем да се приберат рамената. Ще разбирам по същия начин. Вече е готово за използване. Горния край има интересни конусни втулки тук. Когато ме тежи в чекмеджето, което е фанато, то опъва горния слой и спира се клати. Т.е. когато се натисне, става доста стабилна. Като цяло имах проблем с едната емблема от тази страна на количката, която има някакво термично изкривяване, т.е. така. Така я взех, много се глумях какво да правя с нея, но накрая реших да оставя, защото всяка една реставрация на някакъв стар продукт носи нейната история. Идеята беше да я оставя максимално автентична, съответно на места има и патина, където съм полирал, това беше идеята да я оставя, да не е баш в абсолютно безупречно състояние, тъй като носи отново история, съответно никелът, който съм полирал, съм го полирал до степен, или така наречен е жаргон винтидж никел, който пък стои малко по-уматнен от чисто новия. Това е идеята да се запази и историята, и духът на въпросният продукт, който най-вероятно ще радва някой, защото обмислям да го подам в мрежата. Много често в чужбина служи за украшения като библиотека или като мокър бар или просто като нещо, някакво украшение като мебел го слагат, тъй като наистина станаха много редки, много трудно се намират, но за сметка на това пък намираш ли я в толкова добро състояние, се трудно да я пазиш цял живот. Цялата е минат със специален препарат, който държи свеж и леко мазен слой. По този начин ще избегнем евентуална поява на корозия,
И това значи ще е предпазвам дълго време от тези, които биха създали пътко за участие. Като цяло това иска да я представя днес. Надявам се съм зарадвал. Не знам следващия проект какъв ще бъде, но на този етап мисля, че ще има изненада за напред за канала ви. Пожелавам да бъдете здрави и всичко най-хубаво. Чао!